Здравейте! Днес ще поговорим за Simple Blockchain Case сценарий, в който ще измерим потреблението на електрическо потребление на едно домакинство. Ще си платим в токени и за да е по-интересно, сами ще си скупаем токени. Казвам се Иван Тодоров. Работя повече от 2 години в Монтерал като Erlang Elixir Backend Developer. В момента съм част от Elixir Research проекта на интернет. Ето как ще протече презентацията. Ще се запознаем с SensorNet, как SensorNet стъпва върху блокчейн. Ще разгледаме нашия use case в детайли и естествено самото демо. SensorNet е система, чиято основна цел е да обедини множество сензори от една шапка, като предоставя извличането, агрегирането и анализирането на данни от тези устройства. SensorNet е модулно проектирана, като всеки девайс е изнесен в отделен модул. Потребителят може да се ги комбинира по начин, по който желае. Инфраструктурата така е направена, че имплементацията на нов сензор е изключително лесна. Ето как изглежда самата топология. Това е нашия Smart Embedded агент, в случая BeagleBounty. Към него има свързани сензори, като информацията от тях нашия Embedded агент праща към облака, където хитва endpoint на RabbitMQ, message брокера, който ползваме. Това е системен exchange, като зависимост от рутин ключа съобщенията се пращат към 3 типа опашки. Първата опашка, бекенд опашката, към нея има сабскрайбнат Elixir Node, който записва данните в база, за да могат последствие да бъдат извличани данни за периоди или да бъдат анализирани данни. На другите 2 опашки имаме закачени съответно мобилен ап и уеб, като те просто показват данните в реално време. Ето и нагледно как изглежда самото мобилно приложение. Това всъщност са реални данни от промишлен клиент. Виждаме потреблението на активна енергия в реално време и тази на реактивната. Виждаме за период от 5 минути, също на активната и реактивната. А това е в период за 24 часа. Можем да виждаме също и в реално време за различните фази активната енергия, реактивната, волтажите, напрежението и косинуса. А това е за последните 24 часа активната енергия за първа фаза. От тук си избираме периодите и какво желаем да видим. Това е наш Electricity Meter Node модул, който ще използваме в нашата презентация по-нататък. Така че на самото демо ще видите самия ап. И така, как SensorNet стъпва върху блокчейн? Как си комуникираме с блокчейн? Нашия Electricity Node представлява един wallet, към който можем да импортнем публични превод ключове или да си ги създадем на самия него. В нашия случай, понеже искаме майнинг нода да ни купае токените, ние изпращаме публичния си ключ на майнинг нода и когато той намери нов блок, ние получаваме реворда и можем да ползваме тези токени. Като комуникацията през HTTP.
Electricity нода, пак през HTTP request, комуникира с pool нодове, като създава транзакция, разписва я с private ключа си и изпраща определен амаунт към друг публичен ключ, в случая на компанията, на която ще си плащаме електричеството. Сега, нашия use case малко повече детайли. Кои ще са участниците? Electricity нода, Smart Embedded Agent, който комуникира с pool нода, в случая нашия mining нод. Mining нода, който също е наша собственост. Двата нода са собственост на клиента. Mining нода ще се грижи за това да бъдат измайнвани блокове, да бъдат валидирани самите транзакции и да бъдат включени в следващия блок. Мобилният клиент, който разгледахме, и Simple Wait клиент, на който ще проследим състоянието на сметката, баланса на компанията, колко тока сме превели. Какво се случва с нашия Electricity Meter? Когато се стартира, той си проверява баланса, като прави HTTP request към нод от ERTC. Ако балансът е недостатъчен, т.е. сме под threshold, който представлява максималната възможна енергия, която може да потреби домакинството, преминаваме в idle. След една минута отново правим проверка на баланса си. Ако балансът е недостатъчен, нямаме достатъчно токени, отново преминаваме в idle. Ако междувременно нашия mining node е генерирал достатъчно токени, което е опционално, тъй като ние можем сами да си приведем токени с друг wallet, например. Ако балансът не е достатъчен, т.е. сме над threshold или сме равни на него, нашия embedded agent преминава в resume stage. Една минута домакинството може да използва енергия, да потреблява. След това Smart Embedded агента проверяват електромера колко енергия е изразходено за тази минута, прави транзакция към компанията, както го разгледахме преди малко, проверява баланса и ако е достатъчен, остава в резюм. Ако не, преминава в idle и отново чака за токен. И сега, самото демо. Сега, нашето мобилно приложение
ни показва, че имаме 3000 токена. Просто съм пресиснал нашия блокчейн да започне на 30 блока. За всеки блок реворда ни е 100 токена, което ни е достатъчно. Да, и съответно нашето мини домакинство нищо не потребява. В момента не потребява, защото нямаме точно токени, да? Точно така. Стартирахме си майнера, нашите токени започнаха да растат. Когато нашите токени станат над 4000 или поне 4000 и приключваме едноминутния цикъл, нашия Smart Embedded агент ще провери баланса си и следва да стартира домакинството. Вече имаме над 4000, просто мобилното си още не се описано. Трябва да изчакаме минутката да приключи. Защо е избрана една минута? Ами защото то значи си гарантираме, че ще бъде изкопана, ще бъде намерен следващия блок и транзакцията ще бъде включена, така че ще имаме плащане. Тъй като за да платим за предходно потребление, ни е нужно да сме се платили за следващото. Обаче не е. Да, добре. Да. Явно съм хванал цялата минута. И така, сега потреблението е 130 вата, като разбира се вътре светлодиоди. Имаме допълнителен товар, който ги създава тия 130 вата, тъй като просто да не запазим къщичката вътре. Да. В момента мисля, че около 2000 токена струва минутата. Не го посочих като предварително, тъй като реално няма кой знае какво значение. Токените са така или иначе без стойност. След тази минута ще се проведе
проверим баланса и ще платим на компанията колкото токена електроенергия сте ни изразходили. Няма баланс. Което е окей. Сега. Техники. Благодаря. Добре. Очевидно няма се рефлеши. Риска на живото предаване. Добре. Само че... Явно има някакъв пък и не е тази веб страничката, която трябваше да покажем, колеги. Да. Паднахме под threshold. Да. Сега ще опитам да покажа баланса на компанията. Ето долу баланса показва. Ето тук виждаме баланс. Ами, няма какво друго да покажа. Очевидно. Всъщност в момента майнинг разпределя пакетите информация по нодовете. Значи имаме в момента един само full node, което е, това е блокчейна, който разработваме в момента за Eternity. И нашия Smart Embedded агент комуникира с него. И нашия майнинг нод на практика изкопава блока, добавя всички транзакции, които има в пула си. Нашия електрически нод му праща тези транзакции на всяка минута. Майнинг нода взема всички транзакции от пула си, добавя ги в новия блок, тъй като ги е валидирал, и ги праща към други нодове. В нашия случай ние имаме само един нод. Ако имаш и още нодове... Те ще да получат същата транзакция и в зависимост от това, кой е пръв майни блока, той ще да добавя транзакция да получи реворда. А тъй като имаме само един майнинг блок, нашия, ние получаваме реворда. Идеята на цялата работа е, примерно, в един момент блокчейна да стане независим, т.е. клауда с едно в един момент да може и без него. Тоест информацията директно ще взима от блокчейн. В бъдеще е възможно. В момента е изключително simple. Аз казах още изначало, че това е, така може да го наречем дори не event use case. Но компанията си има собствен wallet, където
Да, компанията има собствен wallet, чийто публичен адрес е достъпен и всички потребители, които се плащат електроенергията, пращат към този публичен ключ. Така че, примерно, ето един интересно предимство. Ако, например, не спрят тока, както се случва на повечето, в петък вечер, събота и неделя нямаме ток. А пък в този случай, в момента, в който приведем тока ни, в рамките на измайване на следващия блок, ако нашата транзакция е включена вътре, нашия ток просто можем да си ползваме. Ами в нашия случай след една минута. Но биткоина му трябва 10 минути, примерно. И това, ако транзакцията е включена. Благодаря.